Темиката. Е, нищо, няма. Еми да, аз чеках и си взех, викам да, нищо, ще го изпия. Еми сега дойдете ми кажа. Добре, благодаря. Той, аз викам, какво става, тия сигурно не искаха да ми се. Благодаря. Така. Господин Терзийски, за първ път ви виждам в такава роля. Това е активен граждански протест или позиция, как да го наречем? Това е една позиция, която като общински съветник и като най-вече като независим общински съветник искам да видя какво е общественото мнение. В крайна краища да винаги, когато гласуваме нещо, което не се приема от този или онзи, винаги ни обвиняват, бе, те си гласуват, пък никой не слуша нас хората. Затова реших днес, тъй като един важен въпрос касаеш развитието на община Сандански и поради многото противоречия, които има от едната страна, от страна на общинска администрация, от страна на лекарите. Съжалявам, че не можах да дойда на публичното обсъждане. Именно за това днес реших да излеза на площада и да така. Изложил съм абсолютно всичко, правя едно допитване до хората, кои са за и кои са против. Както виждате, има списъци и за, има и против. Вече има хора, които се подписаха и в двата списъка. Запознал съм, сложил съм и предложението на кмета на общината, с което предложение хората могат да се запознаят и което предложение ние утре трябва да гласуваме. Именно за това аз ще бъда през целия ден тук и утре тези списъци ще бъдат предоставени на вниманието на всички мои колеги, които да се запознаят и всеки да мисли, да се запознае какво е общественото мнение и да прецени как да гласува. Не е ли малко времето? И все пак е такъв сезон, аз бях на почивка, просто върнах се специално за сесията и намерих и отделих време. Смятам, че то ще си проличи от подписите. Да. Благодаря. Аз 45 години живея в този град. Тая поликлиника, моите деца са израснали в центъра на града е. И ако продадат на частник, ние виждаме частното как се развива. Искат да се развива бизнеса, искат младите да се задържат тук, няма да стане. Нека да има нещо общинско, нещо държавно, което искаме после отговорност от държавата, как да искаме. Самите ние си прехвърляме вината на другите. Просто съм озадачен. Не, констативен протокол. Им казах из полиция да дойдат просто. Аз имам право като общински съветник да правя проучване, където си искам и както си искам. Какво лошо правя в това нещо, че правя едно допитване до гражданите на жителите на цялата община. Просто съм, нямам думи, озадачен от изпратената проверка. Трима души представители на общинска администрация и ми се става констативен протокол, че съм застанал и че се допитвам до хората. Жалко. Аз не съм взел позиция от едната страна, аз правя допитване до хората. Нали сме изразители на и хората са ни избрали. И ние трябва да сме изразители на тяхното мнение.